здравейте! С анализа и коментар на новините в още от деня, ето какво ще видите днес. Политическото напрежение и обществените очаквания. Какви ще са развръзките? Политолозите Христо Панчугов и Румяна Коларова. И още, ще има ли повече пари за здраве до година и как ще бъдат разпределени средствата? В студиото здравният и икономически анализатор Аркадий Шарков. 100 дни протести. Може ли и как да се излезе от политическата криза? В студиото вече са Румяна Коларова и Христо Панчугов. Здравейте и добре дошли при нас. Позициите и на протестиращите, и на управляващите, и на опозицията са кристално ясни и вече заявени. Защо обаче не се стига до никакво решение и никакъв изход, госпожо Коларова? От самото начало беше ясно, че алтернативите са специално за управляващите, са една пълна капитулация, което очевидно е неприемливо. Разбира се, протестиращите заеха една изключително твърда позиция в своите искания. И тъй като липсваше каквато и да е възможност за посредничество помежду им, знаете, институционално президентът е фигурата в българската система, която може по някакъв начин да намери разрешение при подобна политическа криза, президентът от самото начало зае категорично страната на протеста и заради това нямаше сблъсък, по-скоро имаше някакъв вид като разминаване, като значи, в два различни свята, две паралелни реалности, като че ли се движеше всичко, което от моя гледна точка довежда до има два негативни ефекта за демокрацията в България. Първият негативен ефект е фрустрацията на протестиращите. Тогава, когато няма реална възможност и да постигнеш някакъв резултат, се натрупва едно напрежение, което в никакъв случай не е в твоя полза. А от другата страна имаше една делегитимация на управляващите. Макар, че тук е изключително важно да подчертаем, че колкото и да се говори за криза на легитимността, все пак и социологическите изследвания и, така да кажем, функционирането на властта показва, че тази криза на легитимността не е тежка, не е дълбока криза. Правителството продължава да функционира. Това е всъщност големия разлом, на който сме свидетели. Продължава да функционира, но в някаква степен неговата тежка диагноза на времето, да, в което живеем. Господин Панчугов, как очаквате да се развие протеста през есента, през зимата? Виждате ли сближаване на позициите от една страна между протестиращите и управляващите, от друга страна между президента и управляващите? Ами то вече беше казано всъщност. Имаше доста солидна радикализация на позициите от двете страни. Най-вече защото като че ли наистина протеста не вижда нищо, което може да получи от това правителство тук нататък. Някакси от самото начало тази криза е криза на доверието в институциите и на доверието в... Всъщност липсва отговор на големия въпрос и това е кой управлява в момента България. Няколко социологически проучвания също така показаха, че в българското общество има трайно наслагване на убеждението, че не политиците управляват. Нали? Разминават се отговорите, дали олигархия, дали някакви други частни интереси, но всъщност около 70% по тези проучвания на Глобсек, например, смятат, че българското общество не се управлява от политиците. Това е криза на доверието, това вече се прехвърля в криза на доверието в самата система. И от тази гледна точка, нещо, което вие започнахте с този въпрос, как виждате решението на тази криза? То това е много прост въпрос, обаче в демокрацията той има един единствен отговор. Решението е избори. Опасявам се, че колкото повече се отлага това решение, толкова повече, да, правителството работи, но
Съжалявам, но Бойко Борисов не е на мястото си. Това за мен не е работа. Към този момент липсват сериозни кризи, които да могат да провокират като че ли истинска институционална криза след себе си. Това не означава, че ситуацията ще продължи. COVID-кризата и икономическата криза не е ли достатъчна, за да може точно тези две кризи да са провокацията на решението на проблема? Сега, вижте, първо искам да кажа нещо, което е много важно. Бързи избори под уличен натиск са решение, при което държавата отстъпва, при което политиката отстъпва, при което партийната логика отстъпва. Така че тук съвсем не съм съгласна, че, нали, защото олигарсите управляват, заради това нямаме предсрочни избори. Много по-сигурно е, че олигарсите доминират тогава, когато изведнъж имаме предсрочни избори. Това означава, че наистина държавата е тотално завладяна и не действа политическа логика, защото политическата логика на тази ситуация беше правителството да изкара мандата си. Това е логиката. Когато имаш стабилно парламентарно мнозинство, това е логиката. Носиш си кръста, плащаш политическа цена, обаче основният принцип на демокрацията, която е устойчив мандат, се спазва. В европейските демокрации, разбира се, има един, аз хиляда пъти съм го повтаряла, разбира се, има един изключително ефективен механизъм, който обаче нямаше как да сработи в България. Тъй наречените експертни правителства, които са вид съгласие между парламентарно представените партии, да се формира кабинет, който да изкара мандата до редовните избори. Това е най-честото решение. И, нали, това е най-чистото решение от гледна точка на парламентарната логика. Но в България такава логика не сработва. Това е истината. Експертното и заради правителство... това има тази стагнация. И тя е стагнация, виждате, и на двете страни. И протеста стагнира, и управлението в някаква степен преживява същото. Няма как и аз да се съглася обаче съвсем с тази логика по няколко причини. Първо, не може да се противопоставя стабилността на легитимността. Единственият начин, по който едно управление може да бъде легитимно, особено в ситуация на такъв протест, особено в ситуация, в която има задавани въпроси, които са свързани с това. Кой всъщност е на, нали, кой дърпа конците на Бойко Борисов, защото протеста това пита от самото начало. Кой шантажира Бойко Борисов с снимки, кой шантажира Бойко Борисов с някакви други изнесени записи, кой шантажира Бойко Борисов с това включително да се приеме идеята за образователен ценз в рамките на този, да се дискутира изобщо в рамките на този парламент. Също така не стана ясно и въпросите задавани. Министрите, които бяха сменени на ДПС ли са всъщност, или са всъщност продукт на това парламентарно мнозинство. Тук става въпрос за криза на легитимността, която може да бъде разрешена. Окей. Правителство казва, ние сме хората, които имат доверието на българските граждани. Единственият начин това да се потвърди е всъщност да се отиде на избори. Аз не виждам никакъв проблем с предсрочни избори, защото всички избори имат еднакво време по българското законодателство. Един месец. В този месец, всъщност, хората могат да позиционират себе си. Или да видят алтернатива, да. Официалната кампания е един месец. Тези хората могат да позиционират себе си. Или да намерят представителство, или не. Но поне това дава разговор. Нали? Започва разговор за това как изглежда промяната. Ние виждаме ли в момента в нормалните субекти, които имаме на този Говорите, етап? Говорите, господин Панчугов, за разговор. Коя е фигурата? Ние обикновено знаем в една парламентарна демокрация, коя трябва да е фигурата, която трябва да осигури полето на този разговор, за да има разбирателство, но в нашата реалност очевидно това не се случва. Коя е фигурата, коя е институцията, която в момента може да осъществи този обществен разговор, за да се говори какви трябва да са изборите, предсрочни, редовни, какво трябва да е правителството? Ами, за съжаление, институциите са се поставили в позиция, в която нито една от тях не е способна да извърши това. Огромните нива на недоверие към българските институции, които се наблюдават в българското общество, в момента не позволяват този разговор. На всичкото отгоре, самите политици се опитват да продължат да водят този разговор помежду си, при положение, че има ясна оценка за тяхната работа. А когато се говори за диалог, те имат предвид диалог вътре в рамките на този парламент. И само миналия вчера, всъщност, този диалог беше, извинявам се, олицетворение на пясъчника в детската градина. Едните искат нещо, другите викат няма пък. Като тази дума е точно така използвана вчерашния дебат. Видяхте ли го този разговор между институциите? Например, в процеса на изслушване на главния прокурор вчера в парламент. Защото главния прокурор, критиките срещу него ги знаем, да не ги повтаряме сега, отида в парламента и застана пред депутатите. Видяхте ли сближаване на позиции? Видяхте ли така
опозицията, видяхте ли я като реален играч в този диалог? Не, вижте, от самото начало на вчерашната ситуация беше ясно, че опозицията в парламента вече не говори като опозиция, тя говори с езика на протестиращите, нали? Защото не е нормално да си в парламента и да викаш оставка. Ако си в парламента, инициираш вот на недоверие. Това е което правиш, когато си в парламента. Но тук по принцип искам да кажа нещо, което е много ясно. Сега, колкото и да има криза на легитимността, в момента ситуацията можем да я сравним с ситуацията 96-97 година, когато БСП имаше едно твърдо мнозинство в парламента и не искаше да си отива. Но сегашната е много различна от тогавашната. Първо, защото икономически държавата е не само стабилна, но икономически в момента държавата е готова да налива пари в сектори, както виждате, под натиска на профсъюзите, съобразява се с някакъв вид искания, под натиска на бизнеса, съобразява се с някакъв вид искания, под натиска на професионалните общности, съобразява се с някакъв вид искания. Тогава държавата беше фалирала. Нали? Това е втората разлика е, че тогава имаше един президент, който първо имаше изключително висок рейтинг. Не знам дали си спомняте, но след февруарската криза Петър Стоянов имаше рейтинг почти 90. Аз няма да забравя как всичките мои студенти имаха подпис на Петър Стоянов отзад на книжките си. Нали? Той беше героя на България. Сега няма обаче президента също има висок рейтинг. Не, но вижте, той сега, не инициира... Рейтинга на президента така е най... Не сравним с този на Петър Стоянов, наистина. Но той спада надолу. Нали? Въобще, тук това е от порядък различни рейтинги. Нали? Така че да не сравняваме. И тогава, всъщност, и третото, което изключи важно. Тогава СДС и между другото Костов плати цена за това, СДС обеща на БСП, значи гарантира на БСП нещо като справедлива развръзка, достойна развръзка. Справедлива и достойна развръзка. Тук от самото начало на кризата виждате един от основните удари е точно срещу достойнството на управляващите. Е, няма такива управляващи, които имат парламентарно мнозинство, които в тази ситуация да направят и крачка назад. Разбирате ли? Ако сега няма президента логика, Радев инициира такъв обществен дебат, смятате ли, че ще помогне на БСП за увеличаване на техните проценти? Аз мисля, че няма как първо да го инициира. Ако приемем, че той изиграе ролята на обществен медиатор в тази ситуация. Вижте, протестът все пак е срещу много от практиките, които БСП поддържаше през последните няколко години. Нали? Все пак Корнелия Нинова, която каза, че демокрацията не отнела много, няма как да се приема като нормална алтернатива на модела, срещу който протестират българските граждани в момента. Също така, проблема на Румен Радев не е рейтинга, опасявам се. Проблема на Румен Радев е липсата на въображение. Проблема на Румен Радев е невъзможността всъщност да формулира политическа алтернатива, откакто той е на тази позиция. И това всъщност е частично и трагедията на този протест. Нали? Той иска промяна, започна да говори за тази промяна и започна някакси да се опитва да води разговор с тази промяна, но липсват хората, които в момента да я олицетворят. Но това не означава и тук съм съгласен, нали? Президентът Стоянов изигра много решаваща роля в предишния протест. Но не съм сигурен, че това, което ние наблюдаваме в момента е управление. Всичко... Тук няма обща визия, както и няма някаква ясна идея къде иска да отиде това правителство. Така някакси егоистичната нагласа на Бойко Борисов да изкара този си мандат. Нищо, това управление от самото начало управлява под натиск и професор Кларова го каза току-що. Нищо, което се случва на парче. Днес някой се е сетил нещо да поиска от премиера и той му го дава веднага без разговор, всъщност това решава ли проблема, не решава ли проблема, е опит всъщност да се запълнят дупки. Това, което наблюдаваме последните няколко месеца е пълнене на дупки, за да може да се ограничи недоволството. Не то да се отстрани. Просто знаете защото ли, недоволството целият е мандат линия на Бойко Борисов, последния му мандат, е такъв какъвто го описвате сега. Винаги всички професионални групи стигат до него, искат определени неща, определени привилегии и ги получават. Не можем да кажем, че в последните месеци това се е случило. То се случва през целия му мандат. Не, претоплихме няколко теми. Нали? АЕЦ Белене, АЕЦ Козлодуй. Очаквам скоро да се извадят някои други дълбоко забравени неща. Просто защото се отклонява общественото внимание. Аз в интерес на точността не е искам това нещо да го кажа. Вижте, това не са привилегии. Истината е, че политиката на фискална дисциплина, с която започна това правителство, продължи доста дълго и в момента всички държави, може би и поради коронавируса, така, криза с коронавируса, наливат пари.
Така че това, че България налива пари, не е само под натиск. То е стратегическо решение, което не е взето от България. То е взето на европейско ниво. А сега други въпроса, и тук разбира се, Христо някак си върви по-скоро по теорията, отколкото по практиката. Други въпроса, колко време може да оцеле едно опортунистично, популистко, значи умерено популистко правителство, каквото е правителството на Борисов, защото той не е радикален популист. И истината е, че ние познаваме такива опортунистични, умерено популистски правителства, които са оцелявали 3 мандата. Сега, ако трябва да сме честни, оценката на, значи, да кажем, на управлението на Тони Блеер от експерти-политолози е, че това е популизъм. Оценката на управлението на Шрьодер, макар да се нарича трети път, е също, че това е популизъм. Макар, че всъщност и двете управления има радикална промяна, както на политическата система, знаете, че по време на Тони Блеер фактически започва деволюцията в Англия, така и на икономическия модел. Знаете, че фактически по времето на Шрьодер се реформира пенсионната система. Сравненията и примерите, които давате, са много интересни, но времето ни изтича. Искам един последен въпрос. Наистина, как смятате? Искам да кажа, че това е епохата на популистите. Разбрави, така че колко време ще оцеле един популист, никога не знаеш. Това е. Но вече не виждаме онзи Бойко Борисов, на който нищо не му се липи. Вече имаме Бойко Борисов, който се крие. Сега, разбира се, това е съвсем различна ситуация. Всяко нещо има своята давност, но искам да кажа, че това е епохата на популистите, така че ние не можем да очакваме някакви фатални така развръзки. Така или иначе, изборите ще бъдат съвсем скоро. Дали предсрочни или редовни, изборите вече чукат на вратата, както се казва. Но аз започнах с 100-те дни протест. До кога смятате, че ще продължи протест? Много бърз отговор, ви моля. Протеста може да продължи много, де се казва, до самите избори. Но става дума, че вида на протеста е различен. Защото, вижте, вчера студентите... Аз си спомням студентския протест от 2013 година. Вчера студентите се опитаха да направят някаква акция. Спора беше дали са десетки или десетина. Съответно, редовният протест, спора е дали са стотици или стотина. Така че вече сме стигнали до едно ниво, при което въпросът е на идентичност, а не на реален натиск, който така може е, да се... Така или иначе протест има и много хора се олицетворяват с него. Как го виждате във времето, господин Панчугов? И така аз смятам, че протеста постигна много неща, така или иначе до този момент. Смятам, че истинският въпрос е не той колко ще продължи, а колко очакванията, които той създаде, ще продължат българското общество. И смятам, че всъщност вече има достатъчно количество натиск върху това правителство, то да падне само при всяка следваща криза. Мисля, че тепърва ще видим тестове за това правителство, които отиват отвъд протеста, които ще са свързани с шантажа, който се разиграва вътре в парламента, и с мнозинствата, които ще си отглеждат от тук нататък. Добре, благодаря ви за този експресен анализ в нашето студио. Разговор за възможните сценарии за излизане от кризата. Румяна Коларова и Христо Панчугов. Останете с нас. След прекъсването ще говорим за парите за здраве. Връщаме се отново в студиото. Добър вечер на Аркадий Шарков. Добре дошъл в нашето студио. Добре заварили на вас, на вашите зрители. Премиерът анонсира 460 милиона лева повече за здравеопазване за следващата година. Къде трябва да се насочат те? Сега, те предварително са насочени вече. Той ги анонсира. Те не касаят особено бюджетът на НЗОК, който всъщност нас не интересува към момента. Касаят по-скоро бюджетът на част от болничната помощ и то по-скоро касаят психиатричната помощ. Това е един проект, който в следващите няколко години ще развива психиатричната помощ и част от тези пари ще бъдат насочени там, а част ще останат и за заздравяване на болниците, общинските болници. Така че това касае по-дълъг период от време и неговия анонс по-скоро, както се изрази и той, за опазим психичното здраве на българина. Да, това е важно, но са важни и другите сектори на здравеопазването. За тестовете обаче, които от ноември ще могат да бъдат назначавани от личните лекари и вероятно ще се увеличат като брой. Е много спорно. Откъде ще бъдат поемани те? От бюджета на Здравната каса? Тук Лекарския съюз в нашото студио анонсира, че това означава да се изпразнят парите за направления, ако всичко отива за тестове за коронавирус. Откъде трябва да се поемат тестовете за коронавирус? По принцип, по закон, всичките противоепидемични мерки и дейности би следвало да бъдат поемани от бюджета на държавата и от бюджета на общините. За съжаление, тази практика бе, така се каже, прекъсната още в началото на коронакризата, когато казаха, че касата ще заплаща лечението за
от COVID-19, което е и проблем. А сега, когато говорят от Лекарския съюз, това касае бюджетите на извънболничната помощ, който така или иначе е доста силно ограничен. И затова те се притесняват, че парите няма да достигнат именно там и все пак може да се наложат, макар запазена... Това са 100 милиона, каза заместник-председателя на Българския лекарски съюз тук в нашото студио. Това е огромна сума. Аз и опитах се да пресметна. Премиера каза, че по 120 000 лева на ден се дават за тестове. Ако всеки ден се правят такива тестове, това означава 43 милиона лева за година. Има ли ви в здравната система, в здравната каса, тези 43 милиона лева да бъдат отделени само за тестове за коронавирус? Към момента те не са предварително заложени и ги няма. Сега по другите пера има останали пари, специално в перо болнична помощ, тъй като имаше неосвоени пари по време на COVID-кризата от това, че пациенти не ходиха до болниците и съответно не се лекуваха и в болниците нямаше постъпления по клинични пътеки за някои заболявания. Тоест има неусвоени пари, но тези пари са единствено и само за болнична помощ. Те не трябва да бъдат пренасочени за PCR тестове. Те са целево там и не трябва да се сменя от перо в перо. Има ли резерв в здравната каса? Това, което казват от здравната каса е, че резерв има. Единственото, което в момента се чака, е да излезе отчета за 9 месечието, който все още не е излязъл. Най-вероятно това ще е в края на месеца. Но нещо друго важно в понеделник се гласува, а то е именно бюджетът. Той се разглежда от надзора, а това ще бъде бюджетът на НЗОК за 2021 година. Вие имате едно радикално предложение за това как да се увеличи този бюджет без държавата да бръкне така много сериозно в джоба си и да насочи едни несъществуващи средства или по-скоро да пренасочи едни средства от едно перо в друго. Какво точно е така, вашето да. Решение? Сега, нашето решение е да се разпределят, както в другите европейски държави, парите от акцизи по предназначение. Какво имам предвид? Ето, ние сме показали това, което вие ни изпратихте точно като данни. Точно така, да. Ако се заделят едва 10%, тук говорим от всички акцизи от тютюн, от горива и от алкохол, то това биха били допълнително 544 милиона лева към НЗОК и това са само с данните за 2019 година, от постъпленията за 2019 година. Тоест, какво значи? Едната функция на акциза е да ограничи употребата на даден вид стока, а другото, съответно, част от този процент, който влезе в държавата, се преразпредели политики по превенция, профилактика и лечение на заболяванията, свързани с употребата на тези стоки. Това значи доболнична и болнична. Това значи доболнична, болнична и лекарства. И лекарства. На база на икономически изчисления и на база спрямо бюджета на НЗОК за тази година сме изчислили, че ако тези средства се бяха влияли тази година, то това значи допълнително 100 милиона за извънболнична помощ, допълнително 290 милиона за болнична помощ и около 160 милиона лева допълнително за лекарства. Накратко това значи, ще могат да бъдат покрити PCR тестовете от една страна, от друга страна ще може да се съфинансира профилактиката и лечението на заболяването в извънболничната помощ. Когато говорим за болнична помощ, говорим, че ще могат да се повишат заплатите в сектора, но не без да се направят нужните оптимизации като редукция на броя на болниците. Ще може да се повишат заплатите, ще може да се рекалкулират и част от клиничните пътеки, за да има и съответно по-добър достъп за гражданите до здравно осигуряване. Това, което казвате сега, редукция на болниците в ситуации и в условия, в които ние казваме, че не достигат легла или има опасност да не достигнат легла за COVID-болните, ми се струва недобра идея за 2021 година. Възможно ли е да се реализира тази ваша идея без тази реформа, за която възможно казвам? Да се реализира. Проблемът, че без редукцията на болниците, това ще отново ще бъдат влияти в неефективни болници, които всъщност не могат да поемат и COVID пациенти. Тук не говорим за болници, които могат да приемат COVID пациенти, които реално извършат качествени услуга за и качествена дейност за самия пациент. Тук говорим за болници, които работят по-скоро като социални предприятия, отколкото като ефективни такива и лекуващи пациентите. Такива, които се налага след като си се лекувал там, да се долекуваш в София и двойно да се подкаста по този начин, двойно да бъде финансирана. Но това е крайният елемент. Нали, тук говорим пари срещу реформи. И не на последно място, когато казваме за пари за лекарства. А от страна на касата бе обещано в началото на годината новия управител, че ще се повиши процента на реимбурсация на лекарствата сърдечно-съдови заболявания, които към момента се плащат около 25%. Беше анонсирано, но вече сме октомври. Това вече не е октомври така. Към момента това не е факт, но тук, ако говорим и говорим и по отношение на правителството, защото винаги е нужна политическа воля, е нужно да се замисли правителството в години на криза, каквито именно се намираме и в следващите години,
как да олекотят тежестта върху най-социално слабите или най-застрашените слоеве от нашето общество, които именно се ползват от това да купуват лекарства чрез пари през НЗОК. Именно пенсионерите, говорим тук, и за хората, които са в социално слабо положение. А от друга страна, когато говорим отново за това, то говорим и за иновативни терапии, то говорим и за терапии за онкологични заболявания. Тоест, те трябва да бъдат финансирани и в следващите години. По време на криза, заболеваността, за съжаление, поради различни фактори, най-вече стрес, се покачва. Това дава един буфер на нашата държава и дава съответно възможност тези акцизи да бъдат разпределени по предназначение към бюджета. Затова държавата ни да посрещне с стабилна и здрава здравна система идващите предизвикателства. Вие казвате, това е въпрос на политическа воля. Всичко това, което вие казвате сега, как е възможно да се случи в условията, в които сме, в политическата и икономическа криза, в която се намираме, и в все пак в условията на една условия в преди още да се разглежда бюджета за 2021 година. Той предстои да бъде внесен в парламент. Предстои да бъде внесен сега. Де-факто сме в политическа и в икономическа криза. Апелът е, вместо да използваме и да трупаме допълнително държавен дълг, да се възползваме от първото инструментите, които съществуват в държавата, да се финансират подобен тип здравни политики. Същевременно, то говорим без увеличение на здравната вноска, защото имаше и такива идеи. Това би било крах за бизнеса, крах и за нас като работещи хора. Та, инструменти, без да се трупа държавен дълг, инструменти, които в Европа се използват през всичките тези години за подпомагане, допълнително подпомагане и съфинансиране на здравната система и са бюджетно неутрални. И да се остави едно добро наследство за следващите управляващи, ако може да го кажем, макар и те да могат да бъдат същите или други. Тоест това би било едно отговорно държавническо поведение, каквото смятам, че от страна на конкретно правителство и от страна на премиера може да бъде подкрепено и да има такова. Имате ли разговори на ниво политически групи, партии, които имат, които гласуват бюджета в Народното събрание? Ние винаги, когато представяме доклади в икономическа насоченост, отваряме към всички, т.е. правим апел към всичките, които са парламентарно представители и съответно към правителството. И те първа ще имаме разговори, вече са проведени разговори, ще имате първа разговори с Министерство на финансите и с Министерство на здравеопазването по тази тема. Оттам нататък, който иска да подкрепи подобен тип изменение на закона, защото говорим и за изменение на закона, е добре дошъл за разговор с нас. Смятам, че това не е нито една лява, нито една дясна политика. Смятам, че това е една политика за всички. И макар преди мен да говориха за популизъм, може да кажа, че има добър и лош популизъм. Това би бил един добър популизъм и справедлив, така се каже, от страна на правителството, че от страна на опозицията. В крайна сметка да покажа, че здравеопазването не е сфера на политически атаки и политически игри, защото от това зависи живота на всеки един от нас. Добре, 10% е максимума, за който вие пресмятате и точно, който смятате, да, че може да бъде заделен, но възможно ли е и по-малко заделяне, за да се направи опит за това, как тази мярка и какъв ефект ще има тази мярка върху бюджета на здравната каса? Тоест пилотно заделяне се направи с по-малко процент. Естествено, да, ние сме дали три сценария. 1, 5 или 10%. Въпросът е, че ако е 1%, това е много минимално и микровноско, която дори не може да покрие към момента нуждите на касата. Тоест, ако тук говорим за 5 и 10%. Естествено, пилотният подход е винаги най-правилният. Тоест, тук трябва да се съобрази съответно и с нуждите на държавата, тъй като парите от акцизи не се разпределят целево. Но целевото заделяне в този случай няма да бъде в ущърб на Министерство на финансите и на другите сектори на държавен бюджет. Ами добре. Благодаря ви за разговора в студиото на Още от деня. Ще видим как вашата идея ще се отрази на идеите при правенето на бюджета за следващата година. Дай Боже! И играта Последният печели с Орлин Горанов. Довиждане от нашия екип.